Лекарствата, които се заплащат от здравна каса, от днес се отпускат само с електронна рецепта. Тъй наречените бели рецепти за свободна продажба на медикаменти ще могат да се изписват и електронно, и на хартия, гласят поправките в наредбата за лекарствата. Аз съм пациент. Ако личният лекар изпише електронна рецепта, с удоволствие бих я ползвала. Основният мотив е становище на Лекарския съюз, според което има медици в болниците и такива без договор с здравна каса, които не са готови да издават електронни рецепти. Определен резон има да остане наистина както електронен вариант, така и писмен вариант. Не виждам как лекара, отивайки на една визита в домашни условия, ще издаде електронна рецепта. Това е затруднено. Може би ще се намери някакъв вариант. Според Съюза на фармацевтите, възможността да остане в сила и хартиената рецепта ще обезсмисли електронното досие на пациентите, в което трябва да фигурират всички назначени и приемани медикаменти. Тоест това електронно досие ще остане частично и практически неизползваемо. Един вид здравно министерство прави завой назад от стратегията, която беше предприело. Освен това, електронизацията на процеса ще подобри контрола относно предписването на медикаменти, смятат фармацевтите. В сектора има много порочни практики и засегнати много финансови интереси при предписването на медикаменти. Съответно, електронната рецепта би помогнала това да стане по-прозрачно, да излезат наяве, нали, всички тия. Какво имате предвид? Предписване на конкретни медикаменти срещу стимули. Това са практики, които първо са недоказани, витаят в общественото пространство, но нямат доказателствен момент. И второ, не са описани в нито една наредба и няма смисъл да ги коментирам. Който ги прави тия неща, нека да остане на неговата съвест и на неговата отговорност. Рецептите по здравна каса, изписани на хартия в периода до 1 юни, ще продължат да се изпълняват, докато са валидни.